И здравейте, потребителчета. Здравейте, потребители на YouTube. Тук сме тримата с Бумен и гост Модерн 7. Ето тя Ира на мръсен гаден. Мерси. Ама ме споменавай в клипа като Симпачко XXL. Да, Симпачко XXL, не знам дали го помните, ама... Аз съм гост. Виж колко ви се отваря. Аз сте гледали, обаче няма значение. Гост, имам подарък. Какъв е подарък? О! Ама аз вече си направих 2 каменни меча. Сега ти ми даваш желязен. Нищо скарай. И един за Симпачко. Симпачко! Чакай малко, че събрах някакво дърва. Къде си? Тук съм. Ще те набия, докато не кървиш. О, става вече. Аз ще играя вънка ключек с зомбитата. И с криперите. Дъгър, так. Какво издаш и влизаш в сървъра? Лаги ли? Да. В моя сървър ми лаги, може да си представиш. Моя да се представя. Ай да майнваме. Скучно ми е. Вече ми се копае. Нещо ма бута. Баси бъга, нещо ма бута. Бъгнал ми Майнкрафта пак. Омага. А ти летиш във въздуха. Така ли? Ми да, на някой, когато бягаш, някой се застанал във въздуха. Аз не го виждам за стена. Както да е, още снимаш ли? Да, бе. Ай да майнваме, да не стане фейл клипа. Окей, майн. И една еран кирка ще се взима с сега. Хайде! Ще майнваме ли? Ще майнваме ли? Трябва умната обходка. Що копаеш по този начин? Така само си чаткам главата в камъните. Ау. Това е градската туалетна. Да, ако Симпачко не ме беше бутнал, можеше да и по-добре. Това е градската туалетна. ЦСК означава Централен селски Кенев, Да. Асеновград. Симпачко, може да поставиш един торч тук. Ми аз го използвах с торча вече. Намерих кол. Не виждам нищо. Намерих кол. Помогнете ми, ще изгния аз. Изгъстения. Намерих кол тук. Ще изгния. Намерих кол. Повтарям го. Защото са кефи, че намерих кол. Симпачко, сория. Намерих грабъл пък аз. Аз сега кол намерих. Аз правя торчове. 16. Направих. Знаеш как се прави, че съм намерил кол? Остави на Симпачка някой кол, че аз му взех неговия. Абе аз крада като циганин, бе, тук кол аз го обрах, ти какво си мислиш? Както в клиповете ми желязото, като го намерих, едно не остана. Пък намерих към 40 желязо. Наведнъж ли? Да. То е една супер голям. Къде бягате вие вече? Айде да ви слагам торчове. Сложи торчето при мен. Искам да намерим дънгелон, както вика Кридел. Къде е Къде е Симпатикус? О, къде е Никито? Никто май е на място. Къде избягате, бе? Омага, това е ужасаващо. Що ме гледаш? Защото съм сендър и обичам да гледам. Да. Обичам да записам. Аз просто ще си копая на този път, защото знам, че нещо ще намеря. Както винаги. С Coinergy така намерихме диаманти. Копая на 9. Аз намерих дърт. Може ли още един торч да поставиш? Да, няма проблем, идвам. О, аз намерих кол. Браво, и както аз намерих към 40 кол. Това било Сега много. не съм намерил нищо интересно. Ще се използвам айрон кирката да го копам по-бързо. Сега сте имали доста кол ставаш. Гледай какви сме мазни, бе, как крадем толкова. Защо ми крадеш кола? Но нали оцеляваме общо. Изхъби ми тази каменна кирка. Ако има ли точно да сложи при мен?
Защото стана много тъмно. Чакай, трябва да се телепортирам до теб, ама как? Намерих айрон. Смерак има изстрелък и силна воля. Аз намерих айрон. Браво. Аз имам 25 торча. Аз пък имам 32 торча. Ама аз имам още 23 кол. Аз имам още 5 кол. Ема ти ми го обра, не е честно. Знам, ще ти го дам безпокойно. Хора, не са гърмета, ама мисля, че наблизо ще има дънжен. Знаеш колко дърт излезе? Аз стигнах до бедрок. Така ли е нещо? Диамант? Нещо? Не, нищо не съм намерил, освен айрон. Някой може да дойде тук да ми каже кое ниво е, че... Аз ще ти кажа, чакай. Само голям. Чакай, аз идвам да ти кажа, аз знам как се проверяват нивата чрез хикса на F3. Да, значи аз съм на 17-то ниво, Дарк. Ники, ти си при... Защото някакви такива, някакви червени черти ми намазват хикса и не мога да видя кое е. Такова, 8-о ниво. 8, значи тук ще има диаманти. Не, на 12-то има Не, най-много. ние сме на между 17 и 18. Тръпни са симпатикус. Окей. Не знам. О, намери... това е дърт, помислих, че е айрон. Аз съм намерил най-много диаманти на 8 ниво. Аз съм Аз на се опитам 12. да намеря диаманти. Diamonds tonight. О, мага, Капитан Спаркъл си гледаш. Ние с Нуб Спаунер мисля, че ще снимаме. Той е Намерих един... редстоун! Ей! То бая, бе. Трябва ти айрон кирка... О, намерих! Пещера намерих гигантска, кефете са ся. Намерих кол. Намерих желязо и гигантска пещера. Аз пък Абака. намерих редстоун. Гигантската пещера, ялате да видите. Аз пък най-малкото намерих кол. Аз намерих второ най-много. Чай да видя... О, гледайте пещерата, каква е гигантска. Трябва да се телепортнете. О, чай ще има. Има лава тука. Желязо, чай да видим нещо. Скелети, кол и диаманти. Бах ти якото. Аз трябва да дойда при тебе. Има диаманти, ама много лава и много скелети. Добре хора, това беше епизода. Трета Не, не го спирай, намерих гигантска пещера. После ще продължим, защото вече спира клипа. Остава една минута, тъй че... Добре. До скоро.